Здравейте, колеги! Казвам се Рая Петрова и съм председател на управителния съвет на Асоциацията на счетоводителите и счетоводните предприятия. Много благодаря на този интерес, който има към събитието. Благодаря и на нашите лектори и гости НУА-БГ, господин Мартин Матеев и Евротръст и госпожа Валерия Захариева. Много ми е приятно да открия това събитие, тъй като АССП подкрепя а, темата изключително много по отношение на дигитализацията на документите в счетоводното отчитане и такива иновативни софтуерни решения са голям плюс в нашата дейност в момента, когато средата е изключително динамична и като данъчни промени, и като нови бизнес модели като цяло. Така че трябва да догоним събитията и да видим как може да оптимизираме процесите, да ги автоматизираме, да ги оптимизираме, за да бъдем в крак с времето. Давам първо думата на НУА-БГ и на господин Мартин Матеев, който ще ни разкаже за техния софтуер през призмата на една счетоводна кантора, например. Благодаря ви много. Здравейте на всички. Първо и аз искам да изразя своите благодарности към госпожа Петрова и към Асоциацията за тази покана. Ние много се вълнуваме, тъй като правим нещо ново и интересно за България. И като цяло самото време е интересно, тъй като а, се получава един преход към нови системи, нови технологии, който на мен лично много ми напомня прехода от DOS към Windows, сега го правим от Windows към интернет. Затова много се вълнувам да съм тук с вас. Аз съм основател и създател на първият онлайн счетоводен софтуер в България, който се казва nua.bg. Кръстихме го нула, защото искаме всичко да става за нула време. Фактуриране за нула време, банкиране за нула време, счетоводство за нула време, ТРЗ за нула време. И така това е нашият опит да направим този преход от настолни и десктоп счетоводни софтуери към онлайн пространството. И от около година и половина ние предлагаме първата по рода си услуга в България. Така, ние стартирахме като, т.е. идеята и мисията ни беше да създадем първият онлайн счетоводен софтуер в България. Ние успяхме с тази задача и в течение на времето лека по лека се превърнахме в нещо като липсващото електронно управление за бизнеса в България, което е една централизирана финансова платформа, в която има не само счетоводство и payroll, но и също интеграция с държавната администрация, с която вие много добре знаете, се налага всеки бизнес да работи и да се отчита. И в този смисъл така, смятам, че ние заехме една наистина добра, липсваща пазарна ниша в България. И също така бяхме приятно изненадани и от страна на държавната администрация, която също е доста благосклонно настроена към подобни начинания. И ще ви разкажа малко по-късно за тези интеграции с държавния сектор, които ние правим. Като цяло 0BG представлява онлайн услуга, което ви позволява да използвате и да я достъпвате от всяко едно устройство с интернет. Може да работите от вкъщи, от офиса, от компютъра, от таблета. Единственото, което е необходимо, е интернет връзка и модерен браузър. Освен основните счетоводни функции, счетоводни такава функционалности, които може да очаквате от един нормален счетоводен софтуер, ние разработихме също и ТРЗ модул, който е напълно съобразен с българското законодателство. И осъществяваме връзки с държавни институции, като, да кажем, търговския регистър, правим дълбока интеграция с НАП, за която ще ви разкажа малко по-късно, интеграция с БНБ, интеграция с НОИ.
както и връзки с популярни платформи за електронна търговия, които стават все популярни в България, като тук визираме Shopify, CloudCard, WooCommerce, Etsy, Amazon и други. И действително, мисля, че времето е изключително подходящо за подобен тип решения, тъй като ако нещата в счетоводството из основи не се променят от стотици години, това, което се променя е типа на бизнеса и изискванията към счетоводната дейност. В този смисъл ние го чуваме като обратна връзка от нашите клиенти, че бизнес процесите стават все по-електронни, все по-сложни, документооборота постоянно нараства и съответно счетоводителите действително са изправени пред един кръстопът, търсейки нови, по-добри решения и иновации, които да помагат с дейността, с документооборота и всички тези нещица, които така отнемат много време и изискват ръчен труд. Като крайна цел, нашата мисия е да направим България една по-привлекателна страна за счетоводителите, за бизнеса, както и за инвеститорите в България, тъй като чуждите компании за първ път имат възможност да имат така онлайн достъп и пълна картинка във връзка с финансовите потоци на техните клонове в България, тъй като към момента, както предполагам знаете, в масовия случай всички счетоводители все още разчитат на софтуерни решения и компании, които са от 90-те, т.е. от преди ерата на интернета. И тези софтуери най-често са под формата на инсталация на настолен компютър, който е в определен офис. И тъй като този софтуер не е онлайн, той от една страна няма възможност за интеграция с други онлайн услуги, които стават все по-популярни, но и самата информация на управителите седи заключена в тези счетоводни софтуери и не се предоставя възможност за бърз и лесен достъп до тази аналитичност, която е изключително важна за управителите и моловете на фирмите, тъй като колкото по-добра информация и на време на разполагат, толкова по-добри бизнес решения те могат да взимат всеки ден. Съвсем така кратка история на продукта и на компанията. Моята лична история е, че аз съм прекарал половината съзнателен живот в Щатите, където имах възможността да завърша своето образование и да натрупам стаж. Преди няколко години се прибрах в България и след като така видях как са организирани бизнес процесите в микро, малките и средни предприятия, както и софтуерите, които се използват, реших, че България заслужава един онлайн бизнес облак като единна централна точка за управление на всички бизнес процеси, защото дори и към днешна дата повечето бизнеси и компании използват между 5 до 10 различни софтуера и уебсайтове, за да администрират своите бизнес процеси, както и регулаторните изисквания от страна на държавната администрация. Тоест, използва се един софтуер за фактуриране, използва се втори софтуер за склад, трети софтуер за счетоводство, четвърти за ТРЗ, използва се интернет банкирането на банката под формата на уебсайт, използва се сайта на търговския регистър, използва се сайта на НАП и редица други, което действително така прави целият този пазар много така сегментиран. Доста често компаниите трябва да плащат няколко различни лиценза за тези различни софтуери и най-лошото е, че много рядко има някаква свързаност между тях и постоянно се налага да се правят експорти и импорти от един софтуер в друг, което разбира се отнема технологично време и ресурс. В този смисъл Нула е класическия стартъп, което е стартираща компания, т.е. няколко човека в малък офис с идея. Успяхме да привлечем инвестиции от нашите партньори Vituša Venture Partners, които са фонд менеджери към фонда на фондовете.
Благодарение на тяхната финансова подкрепа ние успяхме да прекараме може би около 2 години, 3 години почти просто в софтуерни разработки. Тъй като може да се представите, че действително да се изпрограмира един чисто нов четоводен и ТРЗ софтуер буквално от нулата е изключително така амбициозна и трудоемка задача. Но благодарение на финансовата подкрепа, която ние успяхме да получим, реализирахме успешно този проект. В рамките на няколко години ние тествахме с няколко пилотни фирми, които извършват реална стопанска дейност, за да можем да проиграем всички казуси, които се случват в стопанската дейност на едно предприятие. От около година и половина платформата е в продукционна среда, което означава, че тя е отворена към всички. Обхвата на услугата е така 100% от всички юридически лица в България, което означава, че ние сме разработили не само счетоводна и ТРЗ част, но и също търговска част, която се използва от нашите клиенти за организиране на продажби, издаване на фактури, склад, продукти, услуги, бизнес банкиране. И в този смисъл почти всяка една фирма в България, която извършва някаква стопанска дейност, може да се възползва от иновациите, които ние сме разработили. Миналата година успяхме да сключим и договор с една от най-големите банки в България, ДСК банка, както и с един от най-големите телекоми, Етел, които така имаме удоволствието да работим доста интензивно и активно с тях тази година. И благодарение на тях технологиите и иновациите, които разработваме, достигат до все повече български предприятия. Аз имам така удоволствието да обикаляме с цяла България, посещаваме големите градове, срещаме се с счетоводни кантори, срещаме се с счетоводители и така общо взето винаги обратната връзка, която получаваме е една и съща. И тя е свързана номер едно, с колко е трудно да се намират кадри, номер две, как документооборота продължава да нараства. И разбира се, номер три, факта, че все още има какво да се желая от страна на държавната администрация относно дигитализациите. За мен това беше доста голяма изненада, да споделя честно казано, тъй като въпреки, че ние имаме така самочувствието на нация с едни от най-добрите IT специалисти, един от най-бързите интернет скорости в света, България продължава да седи така здраво на дъното на абсолютно всички класации за дигитализация в Европейския съюз, което означава дигитализация на бизнеса, дигитализация на държавната администрация, както и дигитални умения на населението. И в тази светлина нула е така нашата мисия да променим малко нещата и да положим всичко, което е по нашите сили, да откъснем България от дъното на тези класации. Относно самите функционалности на платформата, която ще ви демонстрирам след малко, сме заложили на основните компоненти, които обикновено са въвлечени в управлението на един бизнес, свързано с неща от фактуриране и склад до реален счетоводен модул, ТРЗ модул, който е свързан с служителите, отпуски, заплати, начисления, разбира се, ДДС модул, който е в реално време. С банкирането правим нещо много интересно. Ние сме една от първите фирми в България, която разполага с финансов лиценз по директивата, известна като Open Banking. Тоест, ние сме дружество, което е вписано в регистрите на БНБ и което предоставя няколко финансови услуги, които са директно интегрирани в нашия счетоводен софтуер и които ще ви демонстрирам малко по-късно. И разбира се, това, което е изключително популярно при нас в момента е така нареченото OCR сканиране на документи, като ние сме и първата компания в България, която имплементира изкуствен интелект в обработката, извличането на данните и анализа на първичните счетоводни документи.
Това е нещо, което също ще ви демонстрирам малко по-късно. През годините успяхме да намерим стабилни партньори в България, както вече споменахме за банка ДСК и ЕТЕЛ. Съответно, така, в лицето на Евротръст ние намерихме подходящият партньор за реализирането на нашата визия, която е свързана с пълната дигитализация на документообороти и комуникация с държавната администрация. Днес тук колегите от Евротръст са заедно с нас и те също ще имат възможност да разкажат малко повече за своите продукти и услуги. Аз също ще ви споделя едно демо, което така имахме удоволствието да разработим като малка пилотна група от софтуерни разработчици, които бяха поканени от централата в НАП във връзка с нови услуги, които НАП предоставя чрез така нареченото API или по друг начин казано програмен интерфейс. Също сме партньори с AWS, които обслужват 100% от нашата облачна инфраструктура. Тъй като сме на територията на Европейския съюз, ние трябва да спазваме законодателството и конкретно GDPR. Нашите сървъри и цялата ни инфраструктура е на територията на Европейския съюз, 100% в облака на Амазон, като дейта центровете ни са базирани в Германия, Франкфурт. Тъй като от една страна ние сме регулирани от дружество от БНБ, а от друга трябва да спазваме GDPR-а, нашите клиенти ни се доверяват не само със своята финансова информация и търговски тайни, но и с самите банкови извлечения и транзакции по сметките. И затова ние сме взели всички организационни и технологични мерки да осигуряваме ниво на сигурност, което е аналогично на интернет банкирането. Това е криптиране от край до край на всичката информация, криптиране на информацията в покой, т.е. самите бази данни се криптират. Разполагаме с няколко дейта центъра, които са в различни географски територии. В случай, че има форс-мажорни обстоятелства в едната локация, имаме втора локация, която може да поеме обработката на заявките. Така че ние да гарантираме непрекъснатост на обслужването. Ние знаем, че бизнес софтуер е mission critical, така да се каже, т.е. няма как да си позволим услугата да не е достъпна или да не е налична. И затова всеки ден ние така, взимаме всички мерки и правим каквото е възможно да осигуряваме тази непрекъснатост на услугата. Тук сме подготвили един промокод, който вие по-късно ще получите, разбира се, и по имейл, ако желаете да се възползвате и да тествате нашата услуга. С това аз приключвам така презентацията и ще се радвам да споделя малко и от нашия сайт, за да ви покажа как реално изглежда първият онлайн счетоводен софтуер в България и какви са новите възможности, които той ни предоставя. Тук това, което виждаме е така заглавната ни страничка, ако мога по този начин да се изразя, от страната на една фирма, която използва софтуера. Това е, както казахме, 100% онлайн счетоводен софтуер. Единственото, което е необходимо е браузър с интернет, не е необходимо нещо да се инсталира на компютър, не е необходимо нещо да се конфигурира. Нали, тук големия плюс е, че това пък освобождава нашите клиенти от постоянното апгрейдване на хардуер, постоянното обновяване на компютрите. Нали, когато се работи с софтуер, който е на столна инсталация, или ако имате бази с данни, които вървят в офиса, знаете, че има определени изисквания към хардуера. В момента, в който се мине в онлайн среда, отпадат изискванията за този хардуер и може да използвате услугата дори от един 20 годишен компютър. Платформата е мултипрофилна, което ви позволява да работите с вашите колеги в един екип, както и мултифирмена, което пък ви дава шанса, ако оперирате с няколко различни юридически лица, те да бъдат добавени в платформата и да можете много бързо и лесно вие да превключвате от едната фирма в другата.
Очевидно, това е полезно не само за счетоводните кантори, които използват нула като основен счетоводен софтуер, но и там, където имаме търговци и управители, които пък оперират с няколко различни юридически лица. Самият достъп е организиран на базата на роли. Тук набързо ще ви покажа, да кажем, в тази фирма имаме списък с потребителите, където всеки потребител си има своята роля. Това се случва още при изпращане на покана на съответния служител. Вие може да изберете роля администратор, служител, счетоводител или фактурист, като тази роля ограничава достъпа и нещата, които съответният служител може да прави в една фирма. Така, началният екран ни предоставя нещо като 360 градуса поглед върху финансовите потоци на едно предприятие. Чертаеме графички, така че в реално време да може да се наблюдават как се движат продажбите месец за месец, година за година. Ако има свързани банкови сметки, какви са салдата по тези сметки. Също така имаме няколко бързи, ние им казваме управленски справки, които, разбира се, теглят информация от счетоводството, но нали, двете най-често срещани справки и заявки са какви са неплатените ми продажби този месец, тази година, и какви са неплатените покупки за месец и за година. Вече в момента, в който ние отключим тази счетоводна информация и я пренесем в облака, тя не е заключена в някакви офиси и компютри и самите управители и молове имат достъп до тази информация в реално време и разполагат с една аналитичност, която пък им помага да взимат много по-добри бизнес решения всеки ден. Относно самата счетоводна част, тя е организирана тук в раздел счетоводство. Самия сайт е много лесен за използване. Имаме дневник, който предоставя така 360 градуса поглед върху всичко. В частта бизнес с организирани продажби, покупки. Тук е и склада, ние му казваме продукти и услуги. Тук са и банковите сметки, ако клиентът е свързал такива. В раздел счетоводство, всичко свързано с счетоводството, където ще намерите стандартните счетоводни отчети, ДДС модул, всяка фирма започва с стандартен сметкоплан, счетоводна хронология, активи, амортизации, както и настройки. Тук искам да ви споделя екрана и да ви покажа какво представлява, да кажем, счетоводните отчети. Всяка една фактура при нас за покупка или за продажба, в момента на генерирането тя е автоматично осчетоводена, т.е. сумите са разнесени по съответните сметки, както и самите фактури са влезли вече в самите ДДС дневници. Тук ще ви покажа как изглежда една оборотна ведомост, като това е, разбира се, в реално време всичката информация. Оборотката се зарежда за секунда. Генерираме едни големи красиви таблички с едър шрифт, така че те да са лесни за четене, лесни за използване. Тук виждаме нали, начални салда, обороти, крайно салдо. Всяка една справка и отчет при нас има и възможност, разбира се, за експорт в Excel или PDF. Тук в финансовите счетоводните отчети ще намерите всичко, което очаквате да видите в един стандартен счетоводен софтуер, като главна книга, счетоводен баланс, ОПР, аналитичен регистър, хронологичен регистър, движението по склада, как се движат доставки, обороти, средно претеглена стойност, както и стандартните амортизационни отчети, свързани с активите. Тук наскоро пуснахме нова версия на баланса и оперето, която позволява детайлна настройка на всеки ред в оперето. Ето как изглежда и нашето обновено опере, като разбира се на всеки ред вие имате възможност за редакция на самата формула, която изчислява стойността в отчета за приходите и разходите. Тук отново възможност за експорт в PDF и Excel. Всяка фирма стартира с стандартен сметкоплан, който, разбира се, може да бъде модифициран и донапасван спрямо изискванията
на съответното дружество и стопанската му дейност. Разбира се, тук може да се навигира, т.е. може да влизаме в ниво аналитичност. Всичко това нещо е направено под формата на странички, които отнемат около секунда да се заредят. Не се чака, не е необходимо да се изпращат по имейли тези справки в Excel и в PDF-и. Дори и управителя, ако той има необходимата финансова грамотност и счетоводно образование, може да влезе и да разгледа какво се случва по сметките. И сме го направили много лесно за тези фирми и компании, които все още използват софтуери на десктоп инсталация, да могат да се прехвърлят при нас, като всеки един раздел включва възможности за импорт на номенклатура от външна система, включително и сметкоплана. Тоест, тук може да бъдат въведени начални салда, което е възможно най-бързия и лесен начин да прехвърлите своето счетоводство на нова система. Имаме и възможност за импорт на цял сметкоплан. При нас самите импорти са организирани чрез универсални екселски таблички, CSV файлове, като всяка табличка има детайлна инструкция за това какви колони трябва да съдържа, с какво наименование. И ако можете от стария си софтуер, независимо дали тук говорим за складов софтуер, софтуер за фактуриране или за счетоводния ви софтуер, ако може да генерирате експорт в Excel, вие ще можете и да налеете този експорт при нас, което изключително улеснява прехода от една система към друга. Нека тук да ви покажа съвсем набързо и нашата хронология, която е стандартна. Различното е, че при нас повечето така счетоводни записи се генерират автоматично в резултат на създаване, да кажем, на приходна фактура, на разходна, наливане на банкови транзакции, като в хронологията имате линк към съответния документ, който е генерирал този запис, както и към служителят или разбирайте потребителят, който е отговорен за съответната счетоводна операция. Разбира се, инструменти за търсене по период, по описание, номер на сметка, сума, дали е дебит или кредит, както и съответно по автор, който участва в платформата. Стандартен модул за активи и амортизация. Разбира се, поддържаме и SAP и DAP. Сайт е организиран по изключително лесен начин за работа, като работим с менюта, календарчета, така че реално погледнато би трябвало всеки да може да се справи с сайта, без да е минало обучение, без да е необходимо да се чете някакъв наръчник или да се прави някакво обучение. Вложили сме изключително много време и внимание в това да направим сайта интуитивен за използване и лесен, така че човек много бързо и лесно да се ориентира в това, което се случва. Тук иска да ви покажа нещо, което е уникално при нас, тъй като, както споменах по-рано, ние имаме и търговска част, която може да бъде използвана с или без счетоводството, но колкото повече използвате от платформата, толкова повече време се спестява и е толкова по-силна интеграцията между отделните компоненти. Нека да ви покажа продуктите и услугите, което обикновено се разбира като склад. Тук общо взето всеки един артикул, да кажем, ако създам една тестова стока, още при създаването на артикулите имате възможност да настроите самия артикул, дали го купувате, ако го купувате по коя счетоводна сметка искате да разнасяте, ако също и го продавате, да се настрои и счетоводната сметка за приходи. В случая, да кажем, ние тук създаваме една тестова стока, т.е. купуваме по 304, продаваме по 702. Тук ни се отключва опцията за следене на количество, т.е. автоматично това, което се случва е това наименование като тест стока ще стане подсметка или аналитичност един път на 304, втори път на 702,
като вече това е количествена сметка, т.е. ние започваме да вписваме и изписваме количествата. И по този начин, в момента, в който вие издадете една приходна или разходна фактура, нека да ви покажа как изглежда това. Тук цялата ви номенклатура, целият ви склад, продукти и услуги излизат в едно меню, което е лесно за използване. Тук може да се работи и с шифъри, ако предпочитате по този начин, както и просто да започнете да пишете нещо и да изберете това, което вече е настроено. Ако то не съществува, имате възможност много бързо и лесно, директно още от страницата на фактуриране, да добавите някакъв нов артикул. И тъй като всички тези продукти и услуги са предварително настроени, в момента, в който ние издадем една разходна или приходна фактура, тя автоматично е разнесена по съответните сметки. Ето сега да кажем, тук ще отворим една фактурка, която е приходна. Тук горе имаме едно бутонче информация, което директно ще ни отведе в хронологията, където можем да видим всички записи, които са свързани с този документ. В случая гледаме една фактура, която все още не е платена, затова виждаме само един запис, който е свързан реално с заприходяването на фактурата. Но ако погледнем една фактурка, която вече е отбелязана като платена и отидем в хронологията за тази фактура, ще видим и двата записа, които са свързани един път с заприходяването на фактурата и един път с вече самото плащане на фактурата. Това прави интеграцията така много мощна, в смисъл, че края на месеца вече не се налага комплектоване на приходни фактури, комплектоване на разходни фактури, извличане на банкови извлечения, касови апарати, това нещо да се изпраща към счетоводството, за да бъде обработвано. Реално погледнато всичко, което се случва в платформата, се автоматизира и осчетоводява практически в реално време. Същото се случва и с самите банки. Това е нещо, което е уникално при нас. Ние бяхме първата фирма в България, която разработи подобна интеграция. По силата на финансовия лиценз, който ние притежаваме, имаме възможност да свързваме банковите сметки на клиентите. Клиента сам може да свърже сметката, разбира се, минавайки през своето интернет банкиране. Дава се съгласие, така че ние да имаме, т.е. сайта да има достъп до самата банкова сметка, при което в реално време ние започваме да теглим движението по всички сметки, които са добавени от нашите клиенти. И като резултат това, което виждате, е много сходно с всъщност това, което ще видите, ако влезете в интернет банкирането си. И най-интересното е, че нашите клиенти, които свързват банковите си сметки, ни казват, че след като свържат банковите сметки, на тях почти вече не им се налага да влизат в интернет банкирането, тъй като цялата информация се налива в платформата, а ние имаме също и възможност за иницииране на плащане, които ще ви покажа след малко. Също един много така популярен модул при нас. Но тук магията, която се получава е, че нашият софтуер използва изкуствен интелект да анализира всяка банкова транзакция и да я насреща с документ за покупка или продажба. Тоест, когато идват банковите транзакции, ние гледаме неща като името на наредителя, каква е сумата, дали е дебит или кредит, разбира се. Гледаме евентуално, ако има номер на фактура в самото описание. И на база тези параметри софтуера успява да автоматично да насреща, бих казал, над 85% от движението по банковата сметка. Като когато се случи нещо автоматично, тук горе клиента се известява чрез нотификация от сорта на BIM BG ООД, превел еди колко лева по еди коя продажба. Тоест, това, което се е случило тук зад завесите, е, че един път е закрито салдото по банковата транзакция и един път е закрито салдото по самата продажба, като това се е случило автоматично. Разбира се, там, където софтуерът не е на 100% сигурен, не искаме да правим каша, така че имаме и раздел съгласувай, който пък управителя или самия счетоводител може да дойде
и съответно да погледне защо, да кажем, не се е получило автоматично насрещане. Ето, тук имаме един такъв пример. Това, което виждате в ляво е самата банкова транзакция, а това, което виждате в дясно е предложението на нашата платформа за насрещане на това плащане със съответната фактура. Тук не сме го направили автоматично, защото има разминаване в сумата. Тоест, успяли сме да идентифицираме контрагента, виждаме, че при нас има незакрита партида за този контрагент, но тъй като сумите не отговарят, ние не сме го насрещнали автоматично, а по-скоро сме го оставили в раздел „Съгласувай“, така че управителя или счетоводителя да може да влезе и да погледне какво всъщност се случва. Разбира се, ако това, което ние сме направили като предложение, не е вярно, може да се създаде просто от бутона „Създай“ съответната котировка. Като изберете клиента, един път като изберете клиента, ние ви подсказваме с партиди, които не са закрити за съответният контрагент. Разбира се, тук може да добавяте неограничен брой фактури, т.е. ако едно плащане по банка се отразява по няколко фактури, което е доста често срещана практика в България, тъй като се спестяват банкови такси по този начин, софтуера има и възможност да насреща една банкова транзакция с няколко фактури. Като това също можем да го правим и автоматично, просто започваме да ги закриваме по хронологичен път. Тук искам още нещо да ви покажа в тази връзка. Големия плюс за счетоводителя е, че почти цялото движение по банковите сметки се осчетоводява автоматично, а пък големия плюс за управителите и за молите, че в реално време те имат видимост върху това, кои покупки и продажби са платени. Тъй като ние комбинираме онлайн фактуриране с онлайн банкиране, в реално време за всяка една фактура в нашия сайт ние знаем какъв е статуса, т.е. дали е платена, дали не е платена, и разбира се, имаме много така бързи и хубави справки още на ниво дневник, за да видим примерно този месец кои са всички неплатени продажби. Нали, тук това е огромен плюс, защото обикновено банката седи изолирана от продажбите и доста често, за да разберем кой какво не е платил, се налага да се робим в интернет банкирането, да си отбелязваме тези са ни платили, тези не са ни платили, докато тук вече това нещо отпада. Дори имаме и възможност за изпращане на автоматично напомнене, което е много често използвана функция при нас. Сайтът всеки ден има възможност да проследява кои фактури са вече с минал падеж и ако по тях все още не е поступило плащане, сайтът изпраща напомнящ имейл, който казва: имате фактура, по която все още не е платено, прикачена и самата фактура. Това също спестява адски много време и на счетоводството, и на управителите, тъй като първо един път трябва да се вземе тази справка, кой ни е платил все още тази година. Втори път трябва да се изпратите самите фактури, като PDF-и трябва да намерите имейл адресите на клиентите. Нали, като цяло това нещо към момента масово се прави ръчно, което отнема адски много време, което пък може да бъде използвано за по-продуктивни неща. Във връзка с банката, това, което също исках да ви покажа, тъй като времето тече, ние сме разработили първият така наречен разплащателен хъб за бизнеса в България. По силата на нашия финансов лиценз, освен че можем да свързваме банковите сметки на нашите клиенти за целите на автоматизиране на счетоводството и насрещане на фактури, ние имаме възможност и да подготвяме платежни нареждания, така че клиентите да ги инициират от нас и съответно да ги завършват през интернет банкирането си. Какво означава това? Всяка една стопанска операция в нашия сайт, която генерира някакъв тип задължение, като да кажем въвеждане на разходна фактура, начисляване на ДДС, т.е. приключване на месеца, начисляване на здравни и социални осигуровки или пък заплати към персонала, софтуера подготвя готови платежни нареждания, които могат да бъдат избрани и да бъдат изпратени за масово плащане в интернет банкирането. Тук в случая ние съчетаваме най-доброто от двата свята, т.е.
Един път самите платежни нареждания вече са напълно готови и попълнени, тъй като ние знаем кой е контрагента, знаем какви са сумите, знаем и какви са IBAN сметките. Не се налага да влизате в банкирането и дори да имате шаблони, пак трябва да намерите шаблона, да редактирате сумата, докато при нас всичко това нещо отпада, защото те са готови, правилни, подредени и самото завършване на плащането, ако тук сега кликна плати, ще бъда препратен към интернет банкирането, където след автентикация аз ще видя тези платежни нареждания готови за изпълнение. Единственото, което се иска от моя страна е само да ги подпиша и одобря. Като по този начин с един клик може да изплатите 50 заплати, да направите 20 бюджетни плащания или да се разплатите с всичките си контрагенти. Към момента тази услуга е изключително популярна. Вече почти всеки месец се обработват милиони лева в инициирани плащания, които се подготвят от нашия сайт и се инициират през нас, така че това е нещо, което изключително много се използва, тъй като пак към днешна дата съществуващите решения не са оптимални. Или трябва да влизате в банката и да редактирате шаблони, или другият вариант е да правите пак експорти и импорти. Вие знаете много добре, различните банки пък поддържат различни формати за масови преводи, един път за масов превод, после за масов бюджетен превод. При нас всичко е унифицирано под формата на един универсален интерфейс, който работи с абсолютно всички банки по абсолютно един и същ начин. Специално това за счетоводителите е изключително удобно, тъй като една счетоводна кантора, която работи с 100 или 150 клиента и се налага да влиза в банкирането. Вие знаете, Unicredit изглежда по един начин, ДСК по друг, ОББ по трети, различни интерфейси, по различен начин става автентикацията. Докато тук при нас всички банки и банкови сметки са буквално на един клик разстояние и съответно е много по-бързо и лесно. Така и другото уникално нещо, което е при нас, е така нареченото OCR сканиране с изкуствен интелект. То е дълбоко интегрирано с останалата част от платформата, което означава, че когато идват разходни документи, осъществяваме връзка и с склада, и с самото счетоводство. Иначе самите документи могат да попадат в нашия скенер по различни начини. Може да пускате директно PDF-и, ако имате PDF-и, може снимки на фактури, ако сте ги снимали или сканирали, както и директно може да използвате възможността за снимане. Нали, тук, ако идвате от мобилно устройство, сайта е responsive и се така съобразява с размера на устройството, от което идвате. Доста от нашите клиенти използват сайта чрез своето мобилно устройство и използват възможността за използване на камерата, за да снимат документи, които пристигат при тях на хартиен носител. Разбира се, имаме и възможност за препращане на документите по имейл. Ние лично в нашата фирма го правим по този начин, тъй като 99% от фактурите, които ние получаваме, идват по имейл. И вместо да сваляме PDF-ите от имейла, да идваме в сайта и да ги пускаме, много по-лесно е просто да препращаме имейлите, които получаваме с фактури, към специален имейл адрес, който сме разработили. Той се казва invoice@0bg. И на база имейл адреса на изпращача ние идентифицираме профила на клиента при нас. След като сканираме документа, знаем и към коя фирма се отнася. Така че това също е много популярна употреба. Дори имаме и клиенти, които се направиха такъв стандартен имейл адрес, фактури кльомба Gmail и казват на своите контрагенти: моля, изпращайте фактурите към нас на този имейл, като имейла, който те са създали, автоматично пък се препраща към нашия имейл invoice0bg. И като крайен резултат на една фирма, когато един контрагент изпрати фактура по имейл, тя автоматично се зарежда в техния профил при нас и изглежда последният начин. В ляво виждате документа, който е изпратен, а в дясно виждате информацията, която ние сме извлекли след сканиране и обработка с нашия OCR модул.
Тук добрата новина е, че ние използваме изкуствен интелект и поддържаме обработка на документи на всякакъв език. Тоест може да дойде фактура на български, на гръцки, английски, немски, френски, италиански, няма значение. Изкуственият интелект успява да анализира документа, независимо по какъв начин изглежда той, дали следва някакъв темплейт, дали е от нормален принтер, дали е сканирана фактура от, да кажем, матричен принтер, няма значение. Ние гарантираме над 95% успеваемост при самото разчитане. Изкуственият интелект също и анализира разхода на база това, което вижда като редове в самата фактура и предлага допълнителна категория за организация. Тези категории, те се използват много при нас, те са в свободен стил, работят на ниво артикул, ниво приход, ниво разход и нашите клиенти ги използват за различни цели, за организация, да кажем, на складове, на търговски обекти, или ако искате да кажем да обвързвате приход с разход, пак се използват тези категории, на базата на които пък след това можем да генерираме отчети и справки. Този скенер работи в два режима. Имаме възможност този разход да бъде разнесен само по една аналитичност, в случая да кажем счетоводната сметка и интернет, както имаме възможност да прочитаме всеки ред от фактурата в случай, че искате различните редове да бъдат разнесени по различни аналитичности. Тук обаче ключовото е, че за всеки ред ние успяваме да извлечем цялата информация, както е описанието, което идва от страна на контрагента, мерната единица, количество, единична цена, като тези количества пък след съхраняване се вписват в склада. Тук имаме клиенти, които са в сферата на търговските обекти и хранителните вериги, като при тях идват едни огромни фактури с по 50 реда за доставки и преди те да започнат да използват нула, обикновено има стоковеди, които седят и заприходяват стоката ръчно, чрез ръчно въвеждане на информацията. Докато тук, ако пуснете една фактура с 20 реда, нашият софтуер ще прочете всеки ред, ще извлече и количеството и съответно вече човешкият фактор се стига само до там, доколкото да провери дали информацията, която софтуер е прочел, е правилна, ако е необходимо да се нанесат корекции, след което се съхранява прочетения документ. Сега, тук се случват няколко интересни неща след съхраняването. Първото е, че тези количества се вписват към съответните продукти в склада. Второто нещо, което се получава е, че самата фактура вече се и ощетоводява на база избраните аналитични сметки. Тоест, или цялата фактура си отива по една, или всеки артикул си отива по съответната аналитичност. Но по този начин ние решаваме проблема един път на стоковедите, втори път решаваме проблема за ощетоводяването на този документ оборот. И третото нещо, което се случва, е, че ако извлечем IBAN номер от тази фактура, както се е случило тук, ето го IBAN на самата фактура, това е което ние сме извлекли, след съхраняване ние ще подготвим и готово платежно нареждане, което може да бъде засилено към банкирането. И тук, представете си, да кажем, един бизнес, който има 10 000 разходни фактури на месец, колко време и усилие и труд може да спести един път чрез улекотяване работата на стоковерите, втори път чрез улекотяване на счетоводното приключване на месеца и трети път чрез елиминиране на необходимостта за ръчно писане, въвеждане или редактиране на платежни или шаблони в банкирането. Това е изключително популярен модул. Хиляди документи минават през него всеки месец. И най-хубавото е, че тук не трябва да се правят някакви експорти към други софтуери, както има подобни фирми, които го правят по този начин, тъй като ние имаме счетоводен софтуер и складов софтуер. Цялата тази информация не трябва да се експортира някъде другаде, тя директно се отива при нас в счетоводството и в склада. Това отново спестява адски много време и ръчен труд. Тук исках само бързичко да ви покажа ДДС модула, тъй като това е свързано и с
една невероятна интеграция с нашите колеги от Евротръст, която ще ви демонстрирам след малко. Това е, нали, по принцип стандартен ДДС модул с дневник покупки, дневник продажби. Както казах, всяка една фактура, приходна или разходна, която се генерира или вкарва в сайта, директно се осчетоводява и влиза в съответните дневници. И тук разработваме първата по рода си услуга в България, съвместно с НАП, която ще ни даде възможност за комуникация с Агенцията по приходите по програмен път. Също, което означава, че вече няма да се налага да сваляте ДДС дневници, образец 1 и 6, уведомления, които пък след това да трябва да влизате в портала на НАП и да ги подавате там. Исках да ви демонстрирам по какъв начин се случва това, тъй като ние сме в облачна среда. Естественият партньор за нас са колегите от Евротръст, които предлагат облачни електронни подписи. И сега ще ви направя една кратка демонстрация, за да видите как всъщност изглежда подаването на, на ДДС дневници и образец 1 и 6. Само секундичка тук да намеря правилния прозорец. Така, това, което виждате в дясно е нашият сайт в частта заплати. Ще направим демонстрация на така наречения tax e-filing или по друг начин казано подаване на декларация D1 по програмен път към Агенцията по приходите. Това, което виждате пък в ляво, е мобилното устройство на потребителя, на което е инсталирано приложението на Евротръст, което ние използваме за идентификация и подписване на съответните декларации преди да ги подадем към НАП. Ето как изглежда самия процес. Тук в дясно сме начислили рекапитулациите за съответните заплати. Сайтът е генерирал декларация 1 и 6 и потребителя иска да подаде декларация 1 към Агенцията по приходите. Това, което се получава тук в ляво, декларацията е успешно изпратена за подписване, тъй като клиента си е свързал Евротръст приложението с сайта, ние имаме комуникация с него, при което клиента се известява, че има нов документ за подписване. Той, разбира се, може да погледне предварително документа, декларацията, която ще бъде подписвана, ако иска да се убеди, че всичко е наред, след което следва реалното подписване, избирате си сертификат, ако имате няколко различни. Прави се, разбира се, Face ID автентикация, което е задължителен процес, след което документа започва да се подписва в облака. Нашия сайт седи и чака, тук в дясно, момента, в който вече документ е подписан и изпратен, при което в рамките на няколко секунди получаваме, че подадената от вас декларация образец 1 е приета, т.е. тя вече е подписана, ние сме я получили и по програмен път я изпращаме към Агенцията по приходите. Това се случва чрез новите така наречени API услуги, които НАП предоставят от началото на тази година. Ние така аз лично от 2019 се занимаваме с колегите от НАП да се направи тази функционалност. Така, 5 години по-късно това вече е реалност, като съвсем скоро това, което наблюдавате в момента като демо, ще имате възможност и да го използвате в продукционна среда. Така, с това аз искам да дам думата на наш колега, счетоводител, който се казва Стоян Карасанов, който така е преминал към нула като основен счетоводен софтуер и работи с софтуера от така доста време и така ще се радвам, ако той присъства в момента и може така да сподели неговия опит и да може да чуете от страната на счетоводител и счетоводна кантора как работата с нула е много по-различна и по-ефективна от работа с стандартните счетоводни софтуери. Здравейте, колеги! Казвам се Стоян Карасанов и работя в счетоводна кантора. Бих казал средна по размер за пазара.
Искам да благодаря на организаторите за възможността да споделя нашия опит с нула, с четоводната общност. Аз използвам софтуера от около 10 месеца, като преди това сме търсили подобно решение, може би около 5-6 години. Като цяло идеята ни беше, на мен и на колегите ми, да автоматизираме голяма част от счетоводните операции и взаимовръзките между различни модули, било то счетоводни, ТРЗ, банки. И като цяло, когато попаднахме на 0BG, бяхме много приятно изненадани, че вече има такъв софтуер, който позволява изцяло онлайн да се случва целият счетоводен процес. Като това също беше нещо, към което се стремим, тъй като много добре знаете, от последните 2-3 години се развива работата от отдалечено място и за нас е много добре, когато един такъв софтуер предлага възможност, примерно ние да си наймем колега от някой друг град. Ние сме базирани в София, примерно има някой, който е доста добър като кадър и се намира в някой малък град, но иска да се занимава с счетоводство и да работи в по-голяма кантора. С 0BG спокойно може да се случи това, защото всичко се случва онлайн и ние много лесно може да дадем достъп на един такъв човек, който иска да се включи в нашия екип и той да си работи напълно отдалечено. Като цяло при нас притесненията в началото бяха как ще мигрираме фирмите от нашия стар счетоводен софтуер, който е компютърно базиран, десктоп софтуер, към един такъв клауд софтуер. Всяка една миграция е предизвикателство, понеже има доста информация, която трябва да се налее от един софтуер в друг. Било то начални салда, обороти, ДМА, контрагенти. Цялата тази база, особено ако фирмата е с голяма дейност, е доста трудоемко и изисква много време. И първият ми въпрос към Мартин, когато започнахме да работим, е как ни можем да си прехвърлим най-лесно базата. И това, което те предлагат като импорт в системата, е доста добро и спестява много време. Като цяло, те са си разработили стандартизирана таблица, в която ние може да си въведем всички салда от нашия счетоводен софтуер и с един клик наведнъж ще ги импортираме в базата данни на 0BG. Като тук говоря не само за салдата по счетоводните сметки, но също така и за дълготрайните активи. Има доста фирми с голям брой дълготрайни активи, ние обслужваме такива, при които ако ние трябва да въвеждаме актив по актив в новия софтуер, ще изгубим доста време. А те също са помислили за това нещо и са си разработили пак една стандартна табличка, в която ние описваме всички детайли за дълготрайния актив, сметки по които се осчетоводява, амортизации, кога е стартирало използването на актива и много лесно пак с един клик прехвърляме цялата тази информация. Като цяло, нашия опит при работата с 0BG се свежда до там, че ние успяхме с около 30% да си намалим времето, за което обработваме фирмите към момента. Предполагам, че с времето дори ще станем и по-бързи, когато успеем да използваме абсолютно всички функционалности на софтуера. Нали, при обработването, особено когато клиента има доста наброй фактури, да речем продажни, той използва друг софтуер за фактуриране. Много удобно е направен импорта в нула, при който ние също много бързо с един клик може да си осчетоводим всички, примерно, фактури за продажби за месеца с различен вид плащане, с различна ДДС ставка, с на всичките детайли, които са по фактурата, включително и номенклатура на стоките и услугите. Оттам нататък друг модул, който ние използваме основно е
банковия модул, който се свързва с почти всички банки, мисля, в страната и някои дори в чужбина, като тези новите финтек компании, банки, които предлагат услуги на доста български фирми. Там удобството е, че веднъж като свържем банковата сметка с софтуера, оттам насетне всички банкови транзакции автоматично се наливат в софтуера, като ние за голяма част от клиентите ни сме настроили също, освен насрещането на фактурите, което се прави на база на изкуствения интелект, също така има разни други повторяеми операции, за които сме направили автоматично счетоводяване, като например вноски по кредити, банкови такси и в момента, в който те попаднат в счетоводния модул и в банковия модул, автоматично се счетоводяват и ние вече почти не правим контировки за счетоводяване на банкови такси. Това е наистина доста удобно и спестява доста от времето. Също така, ако клиента активно ползва нула, т.е. управител на фирма или друг служител, който е назначен от страна на клиента, фактурите се издават от нула. Също така те си сканират и фактурите за покупки и също така зареждат и плащанията на тези фактури от нула. Този целият процес, почти без намеса на счетоводител, на края на месеца ние имаме счетоводена банка, която автоматично разпознава покупките, които са заредени през фирмата. Продажбите, които са издадени, също автоматично се насрещат. И за нас остава просто да проверим дали цялата информация се е наляла правилно. Ако някое плащане не е отразено, да си го отразим и да си приключим месеца, което за нас спестява доста време. Към момента не мога да кажа, че голяма част от нашите клиенти го използват, но все повече се убеждават, че наистина ще им спестява време, когато всичко е събрано в един софтуер и все повече и повече изискват от нас да им дадем достъп и да могат да се възползват от услугите на софтуера. Също така полезно е, че от 0BG са помислили да интегрират и ТРЗ модул, което в някои от счетоводните софтуери липсва. Той всъщност е част от софтуера и всички начисления, осигуровки, заплати се осчетоводяват автоматично, когато на края на месеца ние си заредим заплатите, приключим си рекапитулации. Оттам нататък сумите се осчетоводяват по счетоводните сметки и също така в ТРЗ модула, в картона на клиента, ако сме въвели банкова сметка за плащане на заплата, също така в банковия модул се зареждат заплатите за плащане към банката и в този момент, както заплати, така и осигуровки, и в този момент управителя, ако има достъп до нула, може да влезне и да си нареди всички заплати и осигуровки с един клик, което също е доста удобно. Не мисля, че това работи за всички банки в страната към момента, но по-големите го имат като опция да се правят масови преводи, т.е. с един клик от софтуера на нула да се плащат няколко фактури, заплати, осигуровки и така нататък. Друго удобство, което не съм го виждал в другите софтуери, е, че те са помислили също и за OSS модула за ДДС в Европейския съюз, като когато се издава фактура или се вкарва отчет за продажби, те са оставили опция да се маркира продажба към Европейския съюз по OSS и автоматично после тази фактура влиза в един отчет, който ние на края на тримесечието много лесно може да си извадим сумите, които трябва да се декларират към всяка една страна от Европейския съюз, което лично за мен е доста голяма полза, вместо ние да ги смятаме ръчно или да ги вадим от някои счетоводни сметки, по които се счетоводяваме това ДДС.
Като цяло аз съм доста доволен от софтуера, спестява ни доста време, удобен е за работа в екип, много лесно се добавя някой колега, примерно, който трябва да работи по дадена фирма. Лесно се дава достъп също и до управителя на самата фирма или до някой друг техен служител. Те също могат да си закупят абонамент и като цяло имат доста добра поддръжка и, и връзка с служител на нула, който ако има някой проблем, може да се действа. Мисля, че винаги в рамките на деня, ако имаме някакъв казус, той се решава. Благодаря за Господин вниманието. Карасанов, много ви благодаря, че се присъединихте да споделите свой опит. Може да е интересно да видите едно масово плащане как минава през банката. Чудесно. В случая демонстрираме плащане на няколко платежни нареждания под формата на масов превод. В случая избираме, нали, тук това са bills, т.е. разходни фактури, имаме 2, 4, 6, които можем да изберем всички на един път. Съответно, тук казваме, ако клиента е свързал няколко банкови сметки, на този етап той може да избере от коя банкова сметка иска да направи този масов превод. В случая ние избираме левова сметка в ОББ. ОББ бяха първите в България, които пуснаха масови преводи през тези Open Banking канали, през които ние минаваме. След натискането на Pay Now, това, което се случва е изчакваме редиректване от страна на банката, т.е. подава ни се клик, при което потребителя се препраща към онлайн банкирането на своята банка. Тук вече процесът е стандартен, в смисъл необходимо е, нали, потребител и парола. ОББ изискват допълнително валидиране с хардуерен токен, което минава през мобилното приложение. Клиента, нали, трябва да сканира QR кода, да си въведе кода, това е пак стандартна практика. След потвърждение, това, което вече виждаме, е едно резюме на брой преводи, в случая са 4, които сме избрали, валутата е лева, общата сума на всички преводи, както и таксата за този масов превод. От тук нататък клиента е необходимо само да потвърди това плащане, след което отново се минава през хардуерния токен за финално одобрение на разплащането. В тази връзка все повече банки започват да предлагат такива масови преводи. Съвсем скоро ще имаме възможност да правим това и през ДСК, Unicredit, ProCredit и други, които малко закъсняват с това нововъведение, но всички от тях в момента го тестват в тестова среда и очакваме съвсем скоро да е налично в продукционна. Нещо, което разработихме наскоро, това е така наречения анализ продажби, където целевата група са точно управителите. В този анализ продажби ние сме направили една разбивка на справки, като да кажем кои са топ клиентите по оборот за текущия период, както и кои са топ артикулите. Кой артикул се продава за този период, каква е бройката и каква е общата сума, която е генерирала съответния артикул. Имаме и разбивка по продажби за самите служители, които са ангажирани с фактурирането, както и чертаеме графички, нали, които са доста разбираеми спрямо продажбите месец за месец и година за година. Нали, това е информация смляна по такъв начин, че дори да нямаш финансово или счетоводно образование, ще си в състояние да разбереш. Много благодаря.